проекти, може да правиш 10 години напред гори, може да правиш 100 години напред образование. Но за някой ти става причината той да каже, има и добри хора. Има и добри хора. За мегаломан като мен е много тежко да повярваш, че малките жестове имат значение. Кой е вашия герой? Моля да се запишете. Има ли ваш герой? Имаш ли герой? От кого ще се учиш? Малкото добро означава, може и да нямаш възможност да помогнеш пак. Понякога е въпрос на дни. Понякога е въпрос на час. И мога да ви кажа една от техниките, които мен не придвижват, непрекъснато напред да давам максимум от себе си. Ами ако нямам нищо друго, освен тези минути. Okay? Моля да си го запишете. Ако на вас ви върши работа, ако нямам нищо друго, ако това е единствената ми среща с този човек, какво ще направя? Метод за ускорение. Теза, антитеза, синтез. Action, reaction, perfection. И ето ви какво още има героя. Какво би направил моя герой? Действието, което аз бих предприел, а героят ми, този, който се уча, какво би направил? И съответно, perfection. Какво би станало? Когато аз взимам решение за действие, присъствието на своя герой. Може да направи цялата разлика на света. И някои от вас знаят, казал съм ви за криминалната психология. В криминалната психология се твърди, че основната причина за извършването на престъплението е средата. И това дали средата ще те насърчи да имаш криминогенно поведение. Също важи обаче и за доброто. Ако хората около теб те насърчават да правиш добро, тогава правиш добро. И така, ние казваме, създай средата си, която ще те създава после. Създай средата си. Тя започва от ума и от сърцето. Окей, и другия въпрос. Как другите ще се учат от теб? Как другите ще се учат от теб? Чий герой ще си ти? Спомните ли си? Всички ще се учат от теб.